Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем тристаен апартамент в комплекс Атлантис Ария. Влизаме в Г-образно антре, което води вдясно към двете спални, а вляво към голям и слънчев хол с кухненски бокс. Виждате с панорамни френски прозорци, стъклени парапети на терасата. Терасата е с квадратура 6 квадрата, която я прави достатъчно голяма за полагане на масичка, столчета. Има вече изкарани тръбни пътища за климатиците. В момента, тъй като е в строителство, всеки ден се променя обстановката пред сградата. И тук отпред ще бъдат частните дворове на апартаментите на първия етаж. Отпред, още по-напред, тук ще бъдат разположени беседката с външния фитнес, с всички останали неща. Продължавайки напред, затваряме тук вратата и влизаме в двете спални. Привет! Още тече последна довършителна работа. Тук е голяма баня с тоалетна. От тази страна е мокро помещение. Спалня с квадратура 13 квадратни метра. И тук друга спалня с квадратура 14 квадратни метра. Това е целият апартамент. Голямото антре, виждате, предоставя възможност за монтиране на шкаф за обувки, гардероби и така нататък. А холът е толкова уютен, че със сигурност ще се влюбите в него. Следващия въпрос оставам на разположение. Станислав Новков, имотен партньор. До скоро!